И какво става, хора? Както сте видяли вече от заглавието, вече има Minecraft 1.11. Докато някои хора се радват на версията 1.9, 1.10, Minecraft реши вече да изкара нова версия 1.11, който все още е на снапшоти. Тоест, в момента ние разглеждаме новия снапшот 16W32A. Излезе преди няма и броени минути и реших веднага да заснема едно клипче, който да ви зарадвам и да разберете, защото може да има някои, които да не са видяли. Та, нека да минем към същината на самия снапшот. Промяната и новото в този снапшот е, че има доста нови яйца в креатив мода и специално са предназначени за новите мобове, които вече ще мога да си ги спавнате с яйца. В случая става въпрос за зомби вилиджера. Ето го. Виждате. Другия е зомби хорс, който е зомби кон. Ето. Много е як. Надявам се и на сървайвал да го има, защото щом ги е на креатив. Най-вероятно и на сървайвал ще го пуснат. Вече може да си спавнаме и уидър скелетон. Ето, има си специално яйце вече и за него. Другото е Skeleton Horse, който може отново да си го спавнете от яйце. Също така може вече да си таковате да си спавнете и магаре. Няма да се мъчите от обикновен кон да ви се падне магаре и такива работи. Може също така да спавнете Elder Guardian, т.е. босовете от водния темпъл. Има си вече специални яйца и за тях. Ето виждате. И не на последно място, може вече да се спавнете и Муле, който си има специално яйце и за него, разбира се. Сега, докато не съм забрал, искам да отбележа един факт за Skeleton Horse, защото видях, че има и някаква промяна с него. Вече по-малко мълнията ще го удря, т.е. знаете на версията 1.10 доста така постоянно в Tribe SMP, като има някакъв определен кон и мълнията веднага го удря. Вече 10% е намален този шанс, така че по-хайп за нас. Другото нещо е с лодката. Ето сега ще мина на Game Mode 0. При него различното е, че вече се виждаме Hunger Bar-а. Това го нямаше, но ето че вече е факт. Оправили са го. Или за добро, или за лошо, не знам. И не на последно също така забелязах още една промяна, т.е. не съм го забелязал, то се го пише на сайта. Да спавнеме Creeper, също така прочетох, че някои мобове вече се страхуват повече от водата. Но така и така не можах да намеря този моб, който да се страхува от водата и да бяга. Примерно сега спамваме Creeper и новото при него е, че като хвърляте Regeneration Potion-ка, т.е. Splash Potion-ка, е така хвърляте на него, виждате, така и на 1.10 и 1.9 си излизаше, обаче по-различното, по-различното, сега ще видите. Ето. Дайте сега. Виждате ли какво става? Ето това е промяната от Creeper-а като гръмне. Еми хора, това беше бързо и кратичко информативно видео за новия Minecraft, т.е. на новия снапшот 16W32A. Надявам се да ви е харесал клипчето. Ако ви е харесал, може да дадете по един лайк и чао!